Вау, Ендерман. Така, какво става хора, аз съм Никола и добре дошли в днешния епизод на Майнкрафт оцеляването ни. И в този епизод, може би виждате, че всичко ми е ново. Да, защото умрях. Умрях по най-тъпия начин в Недъра. Да. Върнах си там, в смисъл, не си върнах, нещата, които имах горе-долу си ги върнах, защото имаше някой извън лавата и някой вътре в лавата. Повечето бяха вътре в лавата, като, например, айрана ми беше вътре в лавата. Изгубих доста неща като кокали, исках в този епизод да си вземем кученце. Да, в този епизод мисля да трейдвам с пиглини и този път да се опитам да не умирам в лава. Тук покопах малко, за Айран преди епизода. В миналия епизод казах, че ще посъбера малко злато. Имах доста повече от това, ама само това оцеля. И да. Аз имам още 12 тук. Това ще ми е предостатъчно, а преди на това искам да убия този ендермен. Значи ще си я направим, мисля тук да го убия, така че така ще направя. Сега ще му щупим да може да излезе. И той е във водата. Той беше в водата. Да кажем, че не сме го видяли сега. Да кажем, че не сме го видяли, нали? Не сме го видяли. Така не мисля да правя спидрън епизод или нещо от сорта. Какво става тук, що ми лаги? Мах се. Много ми лаги. Ето, прес. Така, трябва да намеря пиглини обаче. И друго, което исках да направя. Аре, постави блок да е. Искаме такова да си опитаме, обаче ми трябва... Опа, не трябва. Къде си? Ето го. Ето ги тези. Първо предпочитам да те убия. Аре, лами бе, мишка. Искаш аз ли да дойда при теб? Идвам. Аре, 1v1, бърто. 1v1. Само не ме удри, окей. Ще взема златото. Ау. Тук има такива, бе. Забрал съм как се прави.
Нали записвам? Добре, записвам. О, чата тактика с Soul Speed. Ми ще я взема, ще се сложа после на някой от бутушките си. Soul Sand. Бам бам бам. Бам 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 бам. Бам бам. Бам. Дай го тук кварц, не ми трябва кварц. Излез. Излез, бе! Не, те гледа, така. Добре, не ми кажа, че всичкото това и няма ми дадеш. Ми кажа, че няма ми дадеш перли. Аз искам перли. Не спидръмвам, просто искам перли. За да мога сам подготвен. Това за какво ми е? Почва доста тежко да ми свършват. Да ми свършва златото. Това е резистанс. 3 минути. Ами ме изплаш повече. Перли! Сериозно ли ми даде само 5 перли? Не ми трябва Soul Sand, бе. Какво ми да спаса Глоустон? Глоустон има навсякъде в недъра, е пич. Кожа. Кожа приемам. Му се направиш с някакво е това паса. Обсидия. Не, благодаря ти, ще се направя втори портал. Защото не си знам координатите на моя, бе. Не, бе. Свършиха ли, бе? Та пак. Стой тук, е. Не сега се връщам. Аз забрах, че те малките бият демидж. Те нормалните слаймове не бият демидж. Не мога да се занимавам с тебе. Чао. Са били по-нагоре ли, бе? Но ме е яд, че умрях в лава и нямам почти нищо от нещата, които имах. Че така ще направя. Да си знам, че тук ми е портал. Аз си търсех портала. И в търсенето на портала аз се изгубих. Не си знам, аз си написах в чата координатите за портала. И след това, като ги следях и прокопах малко над лава, стана GG. Аре, лягай. Малко мога да забива. Заснех един клип с една моя приятелка, но звука не се засне, затова няма да го кача. Добре, отивам за Iron. Че си включа Fulbright, което исках да направя. Така. Гамата, така да наречено, си го включа. Какво правя тук, бе? Тук искам. Опитвам се да имитирам гаст. Много съм кринж. Много съм кринжовчек. Търси май. Пусти. Не.
Вау, убих крипър без да гърми, това е постижение. Толкова айрон ми стига. Аз исках, за да можем в този епизод да си направим Anvil. Оп, се тъй, тази дупка не ми трябва да се. Си направим Anvil и в този Anvil ще си сложим Soul Speed на бутушките. Ще направя Diamond бутушки, естествено. Ще сложа Soul Speed и ще мога да съм по-бърз. Ми трябва... Торчовете са ми безполезни. Аз имам гама, па си слагам торчове. Много съм умен. 300 IQ. Абе, как се прави Blast Furnace? О, беге. Това е друго. Аз па го нямам. Когато тяш дърво. Аз имам ли други книги? Не, нямам други книги. Опа. Ми вече имаме Anvil. Опа, чакай. Anvil. Къде ще го сложим? Бам! Имаме Anvil, сега взимаме диамантите от тук, си правим бутушки. Аз имам още едно злато. Мога да трейдвам още едно. Правим си едни бутушки. Аз нямам... Аз нямам левели. Обичам тази игра. Аре, отиваме да трейдваме с още едно злато. Да видим дали ще ни върже. Тук, ако имах Feather Falling 4 бутушки, нали? Feather Falling 4 бутушки, нали? Ето тук бяха, нали? Да, тук. Дай ми перли, моля те. Чакай. Бег. Ти не трябва да виждаш бял свят. Той тук в твоя случай е червен, да, ама... Защото сме в Недъра. Това момче не трябва да вижда бял свят. Дадох ти 30 злато. Опа, нямам батерия. Ами... В този епизод не направихме чак толкова неща, но се гордея с този епизод, защото си направихме Anvil. Ми ще продължим другия епизод, а до тогава. Чао, чао и до нови срещи.